лозунгът на Доналд Тръмп не би трябвало да бъде да направим Америка отново велика, а да направим Америка по-католическа. Независимо дали на горещия стол седи републиканец или демократ, целта е в Америка да бъде изграден образът на папски Рим, а настоящата администрация със сигурност се движи с пълна скорост в тази посока. Точно преди да стане президент за втори път, Доналд Тръмп по време на вечерята Ал Смит изнесе реч и се похвали как подкрепя католическата църква и че дал милиарди долари на Римо-католическата църква в Ню-Йорк. Искам да изразя огромната си благодарност към католическата общност. Когато бях в овалния кабинет, получих обаждане от кардинала и той каза: „Нуждаем се от помощ. Нашите училища са в запуснато състояние. Те се нуждаеха от много повече от 1 милиард долара. Ние им дадохме милиарди. И до днес чувам, че сме свършили едва ли не най-добрата работа в областта на образованието. Работихме заедно. Бяхме добри партньори.“ Още през 2020 година вице-президентът Джей Ди Ванс написа статия, в която каза следното: „Ние сме загрижени хората да се държат правилно и ако културният и правният натиск ги насърчава да го правят, това е напълно добре.“ Изследване на Джонатан Грубер установява, че щатските сини закони, които принуждават бизнеса да затваря в неделя, увеличават църковната посещаемост. Освен духовните ползи, Робърт Пътнам е показал как посещението на църква всъщност е положително обществено благо за много от присъстващите. Макар да можем да похвалим достойния работник, който намира начин да отиде на църква въпреки 12-часовата си смяна в неделя, средностатистическият традиционалист с право ще иска да направи живота в добродетел по-лесен, а не по-труден. Така че затворете всички търговски обекти в неделя. Търговската свобода ще пострада. Моралното поведение няма да пострада и нашето общество ще бъде много по-добро заради това. Вместо хората да бъдат учени на стойността на това да следват Словото на Бога и да пазят Неговите заповеди, включително Неговия свят ден, седмия ден, събота, хората биват заблуждавани да се прекланят пред догмите на Римо-католическата църква и нейните традиции, като например почитането на неделята. Това е институция, която произлиза от човека, а не от Бога. Но Бог пророкува, че това ще се случи в Откровение 13 глава. Чрез пророческите символи на два звяра ни беше казано, че Америка, вторият звяр, ще направи образ на първия звяр, папски Рим, съюз между църква и държава, при който църквата ще направлява делата на държавната власт. И че Америка ще принуди света да се поклони на папски Рим, като наложи неговите традиции, като например почитането на неделята, като по този начин накара всички да приемат белега на папски Рим вместо Божия печат. Сега Джей Ди Ванс вече има пълната подкрепа на евангелски организации, за да стане следващият президент. А според тази статия, сега и католиците са призовавани да подкрепят Джей Ди Ванс. Той е представен като главния водач на проект 2025, който да обедини църквата и държавата и да въведе неделния закон. Имаше време в Америка, когато родителите учеха децата си да странят от папството, и то с основателна причина. Но това вече не е така. За съжаление, Америка изпълни пророческото Божие слово, като протегна ръката си през бездната и се ръкува с папската власт. Образът на звяра продължава да бъде изграждан в Америка и скоро ще проговоли и ще принуди света да се поклони на римо-католическата традиция вместо на истинското Божие слово. И така, походът към неделен закон се приближава все повече и повече към своето изпълнение, точно както Бог е пророкувал.